Потенце. Аморе мио. Ти канете. Вика бе, точно като завърши първото по време двойка, вика ме, ще му казали да го махне. И аз към него е казали. Как е завършил май? Ето. Има ли значение къде? Те винаги падат. Даже и сърбата не омота, ще бъде да сърбе. Ще вземеш ти работи да аз тудолу? Добре. Вземем младен нещо, дали не му трябва? Да? Да. На 4 места да ще стои. Сега ли да? Трябва ли да даваме нещо? Не. Защо няма? Компютърът е в багажника. Готов е? Еле, тули. Колко ще ме струва? Едно кафе от машината ще ми направиш и си готов. Материала и техните загуби трябва да хванем. Ма ние можем с нощните да ги сумираме. И после да си. Аз като след работа ще ги оправя. С нощните загуби, да са отделно. Вечера на един пак става. Става, ама не пречи и така. Сега ще видим.